Здравейте, приятели на домашни вкусоти! Надявам се, че сте готови да готвим заедно днес. Вие сте с епизод 4 от нашата поредица Лесна и економична кухня, а аз съм Теодора Титова или както всички ми казвате, Теди. Днес заедно с екипа на домашни вкусоти сме ви приготвили едно вкусно веган изкушение. Понеже много от вас ни писаха, че искат да видят повече веган рецепти, ние решихме да приготвим това видео специално за вас. До сега във видеоканала споделихме с вас как се приготвя омлет поляр, ловчен с кабаница, пилешко филе с мед и горчица, които може да видите тук. А днес ще ви покажем веган сладкиш с ябълки. За да приготвите веган сладкиш с ябълки ще са необходими следните продукти. 2 броя ябълки, 100 мл. Олио, 250 г. брашно, канела, 100 г. захар, 3 супени лъжици мед, 10 г. бахлове и сока от половин лимон. И докато приготвяме ябълките за днешния сладкиш, ви напомням да се абонирате за видеоканала ни, където ще споделяме още много лесни и вкусни рецепти. Не забравяйте да ме последвате във всички социални мрежи, линкове за които може да намерите долу в описанието. След като вече настъргахме ябълките, веднага слагам лимонов сок, за да не потъмнеят. Така, след като добавихме лимоновия сок към ябълките, започваме постепенно към тях да слагаме захарта, олиото, меда, канела, канелката. Така може една щипка по-сериозно, защото ябълките понасят доста вкуса на канелата. Но тези от вас, които не обичат канелата, сложат ванилия. Слагаме и бак пулвера. Сега разбъркваме интензивно. Накрая слагаме брашното. И отново разбъркваме сместа. След като добре разбъркахме сместа за сладкиша, вземаме тавичка, която предварително сме покрили с хартия за печене и изсипваме ябълковата смес вътре. Разпределяме равномерно цялата тавичка сместа. А сега вземаме тавичката и я поставяме във фурната, за да се изпече на 200 градуса. До готовност. Приятели, уха е на вкус от детството. Никога няма да забравя сладкиша, който приготвяше моята майка от току-що от късните ябълки от нашата ябълкова градина. Страхотен вкус и до днес си го спомням. Пригответе този сладкиш и споделете как ви се е получил. А сега поднасям и чаша кафе с него. Сладкишът е страхотен. Едно чудесно предложение за нашето следобедно кафе. Ето, че днешното видео е към своя край. Ако то ви е харесало, дайте лайк и го споделете с близки и приятели. В следващия епизод сме ви подготвили една много вкусна рецепта, в която ще ви покажем как да направите сирене на фурна. А сега, чао от мен, Теди и екипа на домашни вкусоти. Бъдете настъргани!